цъкаме CSGO. Значи това е гледане. Нали гледам моят матч, само да видя къде, къде съм аз. Така. Минутка. Така. Значи нещо... А, да, ето ме, това съм аз. Така. Значи, това е поредицата, първата поредица. На CSGO. Тук не взимат, добре. По тъп начин. А, значи, това е поредицата CSGO. Да ви кажа, това е компетитив. Тук. Нещо загръхва, нещо се бъгва. Мисля, че чака на играчите. И тук ме взимат доста пъти. Ето сме взима. И аз какво става, мисля, че не го учвам. Обаче го взим с... Така. За... Значи тази игра е някаква рандом. Рандом игрица. Изтеглиш. Така. Търса отбор, да ви кажа. Качеството ще е проблем след клипа, кой ще, защото и аз също да. Всички сме сега пета, чудесно. Мисля, че беше победа тази игра. Играх доста добре. А, да ви кажа, че ще снимам след като след играта. Е, вие ще, нали, ще ми кажете Ласио, защото по-добре е да снимам след като съм... Да, този го взех. След като се свърши играта или просто тегла играта и снимам на нея. И така. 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 Пак ще ви кажа, че търся отбор. Да, взем си тек девятката и почвам, разцепвам всичко. Така. Този клип ви казвам, че ще качам днес. Тъй, че след аз. Тъй, какво става и аз слезам. Значи имам доста пропускания, не, доста пропуски права. Да, хедшот на готос. Стега, ах, ето го още един. Без да исках, ударих нашия. А, просто... Не знам как го ударих. Мисля, че ме взимат. Тук. Не съм сигурен. Да, идвам на хидното място. Така. Още един зех. Още един зех и тук малко ги разцепна. Доста ги бих. Тото и... Така. Някой взел мак девятката. Аз си седя с това, с пищака, с тек девятката. Аз па мак. Нещо ги бъркам са, нещо. Какво ми стана, не знам. Бърках мак и тек. Така, аз с тек девятката отново. Пак ръжка ми набей. И какво става? Опа. Тук ме взимат. Пак нададох един хедшот. Втория не знам дали го взех аз. Не. Втория асист. Виждате какво ги правя тук. Това ги разцепвам. После тази ще правим и пропуски, казваме. Който иска ще цъкаме. Да, тук ме взимат. И тук ме взимат. Не мисля, че ме взимат. Да, взимат ме. Следваме последния. Ето го, тос, който го най-накрая кикнахме. Защото е много глуп. И това го кикнахме. Това е тос, рот ме взимат. Еми, играта се развива, нали, в смисъл, средно. Как да не знам, как се изразва. Нали, мисля, че завършвахме 16 на 10, тук. Не се лъжа. Така, са... Къде съм аз? Къде съм аз? Ето ме. Взел съм малкото. Да видим какво става сега. Взел хавасето. Mm-hmm.
тая тук не е цела, защото просто излиза. Мисля, че излязе от някъде. Афака, мисля, че отива за 5 секунди станах, за нещо не съм сигурен. И аз му направих. Така. Виждате тук. На повторя. А? На повторя пак, че се търси отбор. Който не е разбрал. Така. Тук ми мятат много пластове и аз вече за коста. Добре, не го взех аз, като видите. Взем един и втора го взима. Второ тук ме взе, първия го взех аз. Така. Тук не знам какво правя аз. Мисля, че ще оставам с пистолета. А, не. Взем SG553. Така. Не си взем нито бройното ми, просто си взем SG-то. И тръгвам на лонг, мисля, че... Или на шорт, мисля, че отивам. Не съм сигурен, като сака да отивам. Да. А, тук им казах да по-бавно да вървим. Да вървим под някакви тапанари. И тук ме взимат най-тъпото, защото са много зески оръжия. Особено с това. Не знам защо го взех. Виждате какво става. Просто съм някакъв на бърства. И да. Така ще е. Тук какво става? Да видим ще. И да, тук. То се е вкъл. Така. Не с моето АВП. Тоз го взеха отзад, му влязоха. И то сега пак го взимате и остана само АВП-то ето този. Тоз, който... Не, тоз не го кикнахме. Тоз го оставихме, път той после цъкаше добре. Кикнахме и май бълет. Той просто беше някакъв нубар. Малко ще покажа какво прави. Еми нататък правя няколко плечета. Забавляйте се. Хейтвайте ме. Да, то се прави тук на някакъв пикоч с то нож, обаче нищо не прави. Да. Ей, какво ви кажа? Панари. Чакай. Ето го, сега съм с бомбата и не знам какво става тук. Май набивам с пистолет. Не съм сигурен. Бомбата и с пистолета ме отивам на бето. Не забравям. Тръгваме някъде. Това е дарвен път. Да се знае. Въпреки, че после цъках доста добре сега. Пак ме флашиха. Стоп, тя не ме флашиха. Аз си купувам флаш. Просто, то сега нещо бях изумил. А, те от кем нещо бях изгледал, да. Обаче пак си цъках добре, сега плантвам тук болгвата и не знам дали ме взима, не съм сигурен. Петен от три съм, за тези, които не знам. Мисля, че тук ме взимаха, да, тук ме взимаха. Тук от шорта идваше и ме взимаше мен. Те са двама. И не взима по най-тъпия начин и бият ти то са рунт. Така. Тако. Излагация тук. Виждате какво става. Дайте убием.
това имам един бот. Само че знам на място колко е бота. А, да, но мисля, че на тот, на ТД. Той после, дали, както казах, идва и бим. Аз съм пак за ВП. Няма лошо. Какво правим там? Айда, видя го они. И сега няма го взема дори. Да, нещо не знам какво ми стам тук. Нещо не е свободно. Сега отивам. Сега мисля, че тук ще взема един от тунела. Ако е сега. Не съм сигурен. Но мисля, че ще взема един от тунела. Да, ето да бъдем на тунела. И... Кво става това? Да, и прозорец сега ще дойде и него ще го взема. Да. Всичко го спомени. Да, не е печат. Съм сега пети пак. О, сега почвам да говорят нещо. Просто сега става... Оле... Чакай сега. Съм. Така нещо май направих тук. Направих ли нещо? Не. Май. И ме взеха за нас, дойдеха, те си ме взеха. Да, тук вече ме убиват боса. Мисля, не знам. Така. Пак съм сега бе. Просто... Всеки малко път. Така. Сега отивам на бето. Сега отивам на бето. Значи бекграунда е перфектен. Мисля, че тук правих някои. Не, май не са тук пелки. Да. Не са тук пелки. Да. Мисля, че бех като на цвететата. Не съм сигурен. Невероятни пропуски правя. Просто... Те са две въртета. А то между другото колко беше в миналата игра. Миналата като цъках компетитив преди таз. И нещо сега и... Има лепнаха и само останаха си той, ама той... Малко ме... Това ме колко. Да, виждате ми възде. Е, за това ще ви говорих. Значи те са двама. Бекграунда е перфектен. Значи... Така сега пак цъкаме на бе.
нещо се блъска тук. Значи аз си още тук като пукел. Сигнал бомба. А то между другото вярно бяха на лун самка. И сега тук пак ще направя плейовете и ще спечела рунда. Така. Това тук вече е плея, сигурен съм. Ще направя плей тук. Чакайте. Окей, да, тук взех единия. Взимам бомбата. Отивам към дъртото и не взима. Отново не взима. Да, тук много гърна на флашна наше. Аз дори не видях този. Значи, можеше да го взема. Както видяхте, само че той не флашна толкова с гърна. И аз съм го видях дори. Така. Взима като. Пробва се, обаче нищо не прави. Пак се малко пе. Нищо случайно няма в този свят. Така. Тръгваме към лонг, май, не съм сигурен, мятам някакъв флеш тук. Пак ме флешаха, опа е го. Има цели, обаче аз не знам как ме взе. Да, виждате тук, тъс май взима всичките. Опа, извинете. Ще видам да гледате нашия отбор. Ех, късно да си. Ето ми мен с бомбата яблокото. Бомбата я дропвам. Да, ето го и търтал, както ви казах. Се завърна. Най-интересното става като съм от Хънкър терористите. Тогава правя един плей. Мисля. Това е към края.
тук не флашнаха гадно. Да, и сега то ще го взема. Мисля, аз че ще го... Да, аз го хетнах. И он няма за... Така, бием ги. Водим ги. Аз съм 10-10. Така след малко ще излизам. Може би ще дойде да ме бихнат. Както знаете, не съм вече приятел. Минян се респаун. Ще дойде от каналът ни. Да, знам, че има тук един налонг, само че не знам къде е точно. Той е бил точно за вратите. Вие да се гледам, просто... Той се връща, аз го чакам, защото си мисля, че ще излезе на нещо от тази работата. И... Не, не съм едно в едно, две в две сме. И отивам сега на бето. Си мисля, че е него тук. И какво става? Няма. И всъщност той и той отива на бето. Сега мисля, че ще мине през прозореца, да. Ето ли е стъпнито от кола. С пистолета мисля, че го взех. Да, взех го с пистолета. Пич. И са, тя има цететата. И вече правят от цететата, плечетата. Кабул! Така. Не го помня, що аз игра с този пистолет. С 5-2000 мисля. Че беше? Да, 5200 или 5200. Също ви кажа точно. Отивам на бето, защото си мисля, че ще отидат на бето, ама да, 5200. Мисля си, че някой ще дойде на бето, ама. Никой не иде, просто си махам. Защото съм на бето. И в този момент идва един на бед, защото са на Атом, в този момент идва един. А аз точно го видях, което е много странно. Дори сега е още по-странно. Така, да, ето си, май билет се много, много, много зле. Просто ние му казваме, че е на Атом, че са на Атом. Той си седи и си тук на бето човека. И нищо, да. Дадохме вод за кихване, не го кихнаха, най-накрая вече го кихнаха, да. И какво си взех аз? Взех си пипи бизон и сега ще видите как тук нещо прави един гав, удря ми нашите. Защото това е един перфектен начин да спреш ръш на бе. Сега ще видите какво става. Гледате ли сега? Чакайте, я съм че... Вието ударих. И двамата ги ударих. А всъщност имаше там един. И аз не го оцелих. Ту-ту-ту-ту. И мисля, че и тук ще правя няколко кила. Точно взето аз правя по няколко кила на това, на рунд. Да, те с двамата се опитах да ги взема, но не можах. Така. Да видим, да, ето го пак остана нашия последния. Бълът. Така, къде съм аз? Ме? Сако се куши игра, не знам. Мисля, че няма игра с нищо. Да, май ще игра с ман с нищо. Да, е тук. Идва един. Не се пътим. Трябва. Чакаме, чакаме, чакаме. То бомбата е тук, идва при мен бомбата нас. То съм, не можах да го взема. Тук е приближата.
Аз го целих няколко пъти, само че... Да, и сега мисля, че тук под мен ще дойде някой. Я ще го взема, не съм сигурен. Да, това е нашия. Бомбата падна и тук ние кампим с този. Аз съм скочил 30 пъти, о, боже мили. Така, сега тук съм само пето. Мисля, че този рун права едни плечета, само че аз съм сигурен. А, мисля, че не ви казах да ми... Да ми пращайте ми да правя монтажи на CSGO. Нали, пращайте ми някакви такива... клипчета, да кажем, направили сте и с Юной, пращите ми ги плечета. Нелсън, вашия приятел, опа, нещо толкова не става. Той ще прави... Опа, тук ма взеха по тук начин. Той ще прави клипчета на Лига и пращайте ми на Лига, пък аз ще му ги... Абе, пращайте, аз ще ви дам имейл, на който пращате или там, какво че пращате. Нещо се побърках. Ще ви кажа след време. Само ви казвам да сте готови. Клипчетата трябва да е намален или да няма звук на играта. Така. Да са на 720p. Тук този го цялът отгоре, той си гледа в оръжието. Просто нямам думи. Така. Готови. Сега тук какво игра с пистолет? Пистол. А не, взем си фамъхче. О, да, с фамъхчето тук малко ги изцепвам. И тук правя няколко плечета. Еми да, ще направя няколко монтажа след време. Влизането си го взема като нещо. Така, по-какво той е толкова стъп, че не знаеш, че ще му влезе така остро. Чо ти са тъпаци всичките. И да, мисля, че аз ги взимах. Или поне един взимах аз. Не, дори не взимах май. Не съм сигурен, ние сега права. Не взимах никой. Да. Само един взимах. Не съм правил плечите тук. Някой рун прахи няколко плечите хубави, ама не съм сигурен кой. От последните, както ви казах. Минута мача, а не, ще конца. Малко я се загледах. А, да, е тук правя плечите. Да, виждате, взимам. Двама. Ето го се спамах, че това направих. Както ви обещах плече. Спазвам обещанията си и сега мисля, че ще си взема бели, не знам, аз какво ще си взема, нищо не си взема пак. Просто си взема няколко гранати и спирт клещи. Фърлям флашка, сега ще фърлям на граната.
Не фърлих по тъп начин тази граната и просто сега ще бягам, защото щеха ме вземат много тъпо и грозно с моята тъпа граната. Както какво правя, съм за. Дали взимам някой или не взимам, не съм сигурен. Но мисля, че този го взима. Не, не знам. Да, а не. Не го взимах аз този. Те са двама. Дори мисля, че ме взимат. Защото излязах нещо без диска. Докато презареждах, това беше една тъпа грешка. Ето го видят май бъдат, пак се седи на бетон. Не знам дали то се ручи не изкара. Няма патрони. Да, не ни изкарва. Ах, да, кикнахме го май. Какво стана? Май го кикнахме. След цъкам АВП отивам на Бето май. Не, отивам си на Лонг, следващия рунд май ще ходя на Бето. Абе, просто не съм сигурен кога ще правя плейовете. Така, тук не можах да взема ключа. Оли не го взех, късно го видя. Да, не мисля, че ще го взема. Да, вземам го този. Пак един хет, значи просто нещо ми става. Тези рунд... Значи, тази игра... Нали не от най-добрите мини? Добре, този много тъпо беше. Може би сега ще идва в плечетата. Пречувствам го, хора. Да, сега може си. Са плечите. Да, и този беше по много тъп начин да стана. Един отивам в форт. Не съм сигурен дали го взимам. Втория шорт. Взимам той, да. Пропуск, ето нищо. Както взима пето. На мокококо. Мокококо. Поеми едно пе. Ето ме имам пето. Така, да видим съдали. Само мисля, че отивам на бето. Да. Какво правя тук е? А, да, тук спрях, защото си купих. Нещо си купих, мисля, че броня си купих. Да. Броня и клещи си купих. Да, е тук правя плейовете. Да... Е, да, ето ги идват плечетата, само че чакате. Взех трима. И то сме взе. Еми да, то това не беше кой знае колко плей, но пак си беше нещо. Нали, първите мисля, че бяха по-добри. Просто не знам, защото имам нещо... Какво впечатление? Че плече.
Еми да, още 5 рунда, то бързо ще свършат. Така тук го взимат тос. Не може да прави един кил. Бездна. Бездана. Бездана. Къде бездна? Така. Тук обикарят и най-накрая този го взима. Хамащето. Това оръжие, какво готино. Аре, брато, мисля, че е на гуса. Да. А, не, и то срунт. Пием, да, чакайте. Нещо съм се объркал. И пак съм на първо място. Опа. Ето, но пак съм само пето. И да, мисля, че... Не, не, този май не е последния. О, може и последния рунда. Не съм сигурен. Да, последния. Еми да, хора. Само че да ви кажа, ако искате ме хейтвайте, земята. Качеството ми кажете как е, всичко ми кажете как е звукто, но и... Защото тя за място. Еми да. Да ви кажа, че Нелската ще снима, като си вземе нов компютър, са просто не може. Са скоро ще си го вземе, да. И аз какво направих тук? Нещо се обърках, че сме от терористите и си гледам още. Да, а, и сега най-накрая се усетих, че... Скача, скача, скача. Така съм. Така. Да, да, мисля, че печелим, да. Еми да, хора. Абонирайте се, харесвайте. Дано ви харесва клипа и... Bye-bye.